Са мажат палачинките с мед. Както едно време в приказките казаха, баба Меца, нали, си прави палачинка и си я хапва с медец, така и батко ти Пенчо сега. Ти, Милю, сега снимаш ли? А? Снимаш, нали? Добри са, да. Добри са. Само, че не трябва да задържиш камера много дълго време, за да може да става той по-раздвижен. Да. Достатъчен е клип от няколко секунди, достатъчен. Не е нужно да се удължава. На фона на класическа музика да ядеш палачинки с акациев мед.